Добър ден, приятели! С вас Лариса Василева. И днес имам предложение. Точно за теб. Да, приятели мой, за теб. Предложение, което е особено актуално в днешните времена. Какво изпитваш последните 2 години? Стрес? Несигурност? Със сигурност е така. Но освен стрес и несигурност, тези времена ни показаха кои са истинските ценности в живота. А те са здраве и стабилен, сигурен доход. Съгласен си с мен, нали? И точно сега, точно за това, ти предлагам аз сътрудничество. Предлагам ти начин как да си осигуриш пасивен доход, който ще те храни и когато си загубил работа, и когато си отишъл на почивка, и когато си се пенсионирал също. Можеш да работиш онлайн и офлайн. Какво означава това? Можеш да седиш вкъщи и да работиш от вкъщи и да създаваш този доход. А можеш да се срещаш с хора, ако това е начинът, по който ти представяш живота си. Какво точно ти предлагам? Сътрудничество с мен и компания Siberian Wellness. Нашата компания е на 25 години, на 25 приятели. И през всичките тези години тя има само стабилен ръст. И за пример ще ти дам последната, 2021, когато ние имаме 51% ръст. Компанията е достъпна в 65 страни по света. Можеш да ги видиш тук. Това, което е най-важното, да разбереш защо има такъв ръст и защо точно ти ще успееш. Такъв ръст има, защото ние предлагаме абсолютно уникални и много добри продукти. Много добри, защото човек получава резултат. А най-важното – винаги да има резултат. Защо предлагам сътрудничество с мен? Защото аз ще бъда твоя гид не само в света на продуктите, а гид в това как да спечелиш пари, от които имаш нужда, как да получиш доход, който ти искаш. Аз мога да те науча с лесни действия, стъпка по стъпка, как да стигнеш до месечен доход от 5000 лева. Защо съм толкова сигурна? Защото аз го имам този доход. След като аз съм го направила, можеш и ти. Това предложение интересно ли ти е, приятели? Ако да, пиши ми. Тук ще видиш моите контакти в Facebook, WhatsApp и Viber. Ако не ти е интересно това предложение, помисли за хора, които ти познаваш, за твоите познати, за твоите близки. Може би те търсят промяна. Търсят да променят живота си, както аз го направих преди 10 години. Промених живота си на 180 градуса. И сега следвам тези ценности. Здраве и стабилен доход. Да, и сега включително. Стабилен доход, защото даваме на хората резултат за техните пари. Благодаря ти, че ме изслуша и очаквам да се свържеш с мен. До нови срещи!